Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Кай се дава, кай се дава, кичи, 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 кичи. Да, да, да. Да продължава кичета. Thank you.
Чачо, и конески рами, вай си. Сега стави сте там. Ромео, ала Кармайтел. И ромеоски сасуи, пирисе. Сега стави сте там, мар хорденца. И ви мина, вай си. И ми мам, вай си, сега стави сте там. И ви мина, Vaisi, sasta veste tam. Va ser. Се знам, мутес малък. Мутес. Хисе, састове спас. Обръчери, 20, састове спас. Овасес, 100, састове спас. Промна са поформенца. Дек вечери, 10, састове спас. Али, жинси. И некоскири, 20, састове спас. И баба Емети, 50, са си е 100. И баба Мана, 50. Чеки май леба на Мана. Скоро май са. Скоро ти си. Железнияс. Се, са стоме с тотал. Отако медиот? Пиди се, са стоме с тотал. И биби султан. И биби султан. Вай си. Лаки чай мирка. Пиди се. Сто това, са стоме с тотал. Долината. Елен, сега на мен. Как таз часа ти нове? Сега да вече да бурна. Сега ми една снимка. Thank you.
O João Tuca e Galavária, o João Tuca e Galavária, Galavária. É a TV que dá Galavária. Vai colocar a Galavária. Acaso que tinha que mais sapo? Come on!
Lucas, repara. Repara se Lucas. Repara se Lucas. Repara. Ô, Marius, vai sim, Sastones total. Ô, Timires, vai sim, Sastones total. Ô, Lelis. Ô, Sebus. Vai sim, Sastones total. Ô, Ibra, vai sim. Ô, Coco, Aves. Vai sim, Sastones total. Опа, Обурля! Четири си дава! Орубаки, дай си са, сто вече става! Аталаци! Ти чеки ли най? И група му сме жалтрескири! Група е жалтрескири! Ямала са сте! Са сте! Kamu kan manir gitu man. Чакат на опашка. Потърсете финансиране с Бизнес Бустер. Ladies and gentlemen, дами и господа, за мен е чест, удоволствие и привилегия да ви представя точно тук и сега най-новото изпълнение на Попера, очаквайте всеки момент на YouTube канала. Моля, абонирайте се. Най-новият кичек на оркестър Попера, Гюнтето Динамо! Yeah.
20. Смелски роби 30. Валиус.
Ай, си. О, Демен, бай си. 30, Саляски роби 30 това. Коркас, 20. И Дуда, 20. Димос, 20. Абори си. Ивета, 50. Абор, Абор. Thank you.
Искорски група Мустъл. Ага, карда. Ади да. Айди. Муки чеки. На Белфан. Муки чеки. Thank you.
пара, се пара. Посета си. Бангало, бангало. Бангало, Я yaklaşsana. Hey güzel, sana diyorum. Bu benim aşkım, bu bebek gibi. Herkesin ağzında sakız gibi. Tüm düşmanların burnu maymun gibi. Hiç çekemez o kimse bebek gibi. Maşallah sana maşallah. Maşallah, maşallah sana maşallah. 40,000 kere sana maşallah. Nazar değmez inşallah. Mahallenin güzeline maşallah. Milena,
Emi ne nadal Daniel? Birisi ne sağ sana stand. Okey Daniel. Birisi. O Cezare. Birisi sağ sana stand. O kalk o disco. O Cengura tu Stefanes da o Cimanes. Po 30.000 tona, sa stave sve tamo. Aču da eksimam. Da je to reći, daj ti daj. Uče, bači se bo! Mi šta da vam zem? Mama u Ipkos. U Ipkos. 100 satove su tamo. Jutri vikend od 25. do 27. Da, kipar u... Ожинци, може да ложинци, ожинци. И баба Саня. И баба Саня. Принси са си веситал. 5% нощен хилорон комплекс и златни протеини. Ожинци, ожинци, кайка ложинци. Без да оставя следи. Епа! Get up!
Папа Волюс ни найката, ни найката Папа Волюс, кайкало. Окал чика. Пари си. Намали ме. Омайо. От Германия. Иди си дълла. За 100 без тотал. Това място на походен сай. Епа. Попълка вишка с кайкало. Кайкало. Yeah.
konsi konsi hatta dikkat konsi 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 Опениус, заи си са в товеста това първо мяса, похожен са, а татъсто макар. И баба Рудия Керла са с тур годеши по... И Бориал Равила, Падашевски, Падашевски. Всичко бой Керла и баба Рудия. Са с тиви си там, помечен са, похожен са. А каско ти чеки май са. Гюмтек. Studio Ares, Chetrica.
I
Çok harimanda da kara sami kız kon. Bizler nasıl derd olpas? Ne kama ama derd olpas? Alışın! Ne kütte bizler dar? Oye. Kimsin sağız esto? Komikos! Pidisey sağızın esto tal! Otimos! Otelikalas raisi! Averici! Averi akıta pistardas! Ya karan mange! Açın açın işi dar! Davatı dar ingo! Nebir çekke delikalı da kaykan! Kaptay! Kaptay! Poste, poste! Poste ama atıştın. Bitikle kasıpka. Misli dıltımın gelat. Hey. İlenta gela, gela. Kalines. Kalines. Daisi, sastor es total. Oysas, prisi, sastor es total. No percebi viscos. Vaisi sastones total. Simona, va. Simona, vaisi sastones total. Digo cheque varia y tiene cada cat vaisi total. Hey, cheque va. Cheque va. Ah, tiene cada cat cheque total. Cheque va. Frigorizador. Di cosa, vaisi sastones total. Arriva, va. Masicaron, masicaron, vaisi. Di senta, vai su sassinisti tal. Ti cerca da. Avere la cassetta da rito. I cassetta pitilla, pitilla i cassetta. Ai massa su pare ni senta i zo lo ti cerchi. Allora te genie. Ti cerca da da mo che. Leo la chi sta facendo. Dai. Benio, benio. Benio, ti dice a pasto. Sta sto sto tanto. We'll be right back.
zapuca, zasypa, zapuca, zasypa. Iwa! Iwa! Някоя бър... Е, Кашко! Не е махала, май си... Май си да лъжи на Дарин Нонкива, ми си да. Нали, Биби? А, чло, Кашко! Има барикади, има и талас. Ненормални хора, ненормални суци. Като има барикади, има и талас. Пуши ми лети. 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 Се ми дула како? На мама. Да, лайко, ајде ти се весна тарду. Како е клин каќа на мама? Керам некстри. Ама ве зајте ке на каќи. Чисто мемо. И баба е феза, обрата се боря и как се хубо тра, та си вести там. И нека да промоза ти чека. Нема си дом. Yeah.
сарай от Бедвидина. Айде! Айде, Яшана! A carta dele, a carta dele, te dá sogo, dá sogo, dá sogo, dá sogo, dá sogo. Está falando. Vai, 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 vai. Só vai, Guina. Frigorita. Frigorita. E aí, Bete. Campeões. Карта му как по-дни стоя. Едео, апене, карта му как по-дни. Айде, машино! Ехте мозго! Мозго! Ива! Ехте мозго, ехте мозго. Айде! Еса! Дава! Кнака на шарите мясо! Еса! Yes,
I'm dizzy, make you no fighter. You go forget your sorrow. I got to pull you go, but I'm there for your mother. This one na sara sara. The beat is taratana. You go make you manya manya. Ines is in manya manya. This is for people we chalacha. People we kalaka. Nandi walanya. Nandi kalanya. It can make you feel better. This can take away palapa. This can take away pala. It can make you feel Niger. Oh yeah, let's go to Zambia, Uganda, South Africa, Togo, Cameroon, Burundi, also Benin, Fosli. Hey, oh yeah, make you ricotta, ricotta, mama, ricotta, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. Everybody, ricotta, ricotta, mama, Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. One day, sara, sara, le. Oh, sara, sara, le. Make you dance, yeah, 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 yeah. Oh, sara, sara, le. Mama, Africa, sara, sara, le. Make you dance, yeah, yeah, yeah. Hey, man, let me go for sara, sara, le. Play for mama, sara, sara, le. Make you dance, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, sara, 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 le. Ndi bonile, sara, sara, le. Make you dance, yeah, yeah. Ачун. Някой си те дардал по сухо. Точно така. Ачун. Ачун, този къс е пласи, че не ги е харива. Само майната кела. Осъм, сто. Е, биби Марча. 200. Са си веститал. Овалюз да е Катя, 100. И Гила да Митка, о, Митко 100. И Ласа, 50. Състави се там. Кичеки, кичеки, цараво, кичеки. Нека ме, апа, стане ми страх, стане ми страх. Амар жена и си. Ачон, Ачон, Маси Гарен, и си и жена ти дарин бъл. Тобика си пара, си пара, си пара. Видео, киде да бързи палаткес. Ожекос, пирисе. И Фата, пирисе. И Беза, пирисе. Съставя се там малко рънца. Ти чека да продължава. Ачун, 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 ачун. Някой бъри си те дар дъл пъс. Пък е кара, някой си те дар дъл пъс. Давай, шоу, шоу, шоу. Yeah.